Здравейте, приятели! Ще дам 3 много кратки съвета на всеки един, на който му предстои покупка на жилище. На първо място, задължително минете през банката, за да видите при какви условия банката ще ви кредитира. Това е от изключително значение. На второ място, потърсете консултант, който да ви запознае с адекватната пазарна обстановка към момента. Потърсете го чрез вашите близки, познати. Ако нямате такъв, потърсете в интернет. Със сигурност ще има човек, който да ви запознае в детайли. И на трето място, разбира се, когато вече сте стартирали търсенето, хубаво е това нещо да бъде с професионалист, който да е от самото начало до самия край с вас. Тогава вече, когато вие намерите конкретния имот и той отговаря на 70-80% от вашите представи, спирайте с търсене. Това може да стане в началото, може да стане на по-нататъчен етап, но не е необходимо да видите 100 жилища, за да изберете подходящ имот, защото по този начин рискувате имот, който ви е харесал, да го изпуснете, а в крайна сметка пазара не е по точна линия и следващия такъв имот на тази локация с тия параметри може да излезе след известно време или въобще да не излезе, или пък ако излезе, параметрите финансовите вече да са доста по-различни. Това са трите съвета, които давам към вас. Успех, хубав и успешен ден на всички!